30 години след освобождението на България, малкото подбалканско градче Калофер се опитва да възстанови облика си след пълно опожаряване. Мъжете търсят препитания зад граница, а жените намират спасение в нежността на дантелените нишки. Първите дантелени модели са донесени от Белгия в града от общественичката Екатерина Караминкова, която създава женско дружество. През 1910 година с нейна помощ в града се открива единственото дантелено училище в България. Първата учителка в него е Донка Шипкова, която е единствената получила обучение по дантела. Тя получава знания в Държавното рисователно училище от Тереза Холекова, която идва специално от Чехия, за да я научи. Връщайки се в Калофер, Донка Шипкова измисля и добавя нови елементи. Така се ражда калоферската дантела. Розите, слънчогледите, еделвайсите, лалетата, които излизат от пръстите на майсторките, спасяват стотици семейства и успяват да вдигнат отново града. Училището функционира едва 23 години, но подвига на първите жени, които във вълшебен ритъм прехвърлят совалки като в танц, е пример и до днес за голямата сила, която се крие в нежността на една жена. Бялата магия, както е наричана калоферската дантела, се предавала в семейството от баба на внучка. Дантелата преминава през ръцете на десетки трудолюбиви калоферки, които оставят следа и предават напред във времето посланието. Учителка съм начална, 36 години имам стаж, живея в Калофер. На 87 години съм. Занимавам се с плетка от 30 години. Всички модели, които плетяха децата, ги изправях аз. Не съм художничка, но с линейки и кривки изправих самите модели и решавахме всички деца да имат правилни модели. С кривите модели трудно се работи. Мъжът ми 2 години беше в Съюза на някакъв военен курс и се взе лаборатория, която да прави снимки. Снимките бяха много хубави, защото апарата беше руски. Виждам дантели, които сме снимали за изложба. Такива изложби правихме с снимки по време на 8 март за няколко дена. Исках дантелите да се разпространяват и да се плете дантела. Никой не се дава самите модели, защото всеки търгува с този модел. Ако даде на друг, другата може да плете по-добрия търговец, да вземе на този, който по-добре плете. Аз когато видя
жена, която желае да плете калаферска дантела, се радва много. Най-нежна и най-красива е калаферската дантела, според мен. Idę aleją pełną kwiatów, które obejmują mnie. Ty się przyglądasz mi i nie wiesz, co ja myślę, o czym śnię. A ja śpiewam, tutaj śpiewam o miłości, o tej jedynej, o tej prawdziwej, która jest. Ciebie pragnę mieć, tylko Ciebie chcę, z Tobą tylko być, tylko z Tobą żyć. По света тази дантела, която е известна в България като брюкселска или калоферска, се нарича по името, което е на сувалката. Инструмента дава име за дантелата. Брюкселската дантела на практика не съществува. В Брюксел няма дантела. Има дантела в Брюж. Някой може би донасяйки дантела от Белгия и казвал брюкселската, защото само у нас се казва така. В Франция обикновено като се каже дантел, се разбира именно този вид, но ако трябва да кажем, да конкретизираме каква е, тя е дантел офюзо. Идва от думата за зъби, дан, тъй като в най-общата част началото е била назъбена и е завършвала с някакви остри или вълнообразни израстъци. В Италия е мерлето ди фузели. Фузели са тези пръчици, върху които се навива. На английски е бобин лейс, на испански е енкахе де болиос. Болиос са също инструментите. Някои от славянските народи, заради това, че пръчиците се наричат палки, то е паличковани на чешки. Дантелата в България е пристигнала именно от Чехия. Историята на дантелата по света е точно като една приказка. Легендата разказва, разбира се, от една голяма любов. Момичето, което е чакало своя любим да се върне от морето, пък той не се връщал и тя изплела също така, както е нежна рибарската мрежа и морската пяна, изплела своята любов, сплела вътре някакви корали и морски неща. Когато той се върнал, тя била толкова щастлива. Това е една история от Италия. Всички смятаме и до ден днешен, че дантелата е възникнала в района на Венеция и на Генуа. Има толкова много видове дантела, колкото видове и типове жени, докато някога дантелата е била символ на разкош. Тя е била каприз. Това е един елемент от облеклото на богатите, който е демонстрирал тяхното богатство и тяхната съсловна принадлежност. Тя не топли, тя има само естетическо предназначение и знаково. След това, вече когато е отминало времето на търсенето на дантела, тя е влязла в народния костюм. В Централна Европа вече са били на мода интериорните дантели, каквито са салфетките или аксесуари за спалното бельо. Тогава вече плетачките са си правили едни шапчици, има в славянските народи, в Централна Европа, в Словакия, в Словения, в Хърватия. И са отивали на полето и за мотиката са били облечени с дантела, което е едно преобръщане на смисъла и на принадлежността на дантелените елементи. Думата, която свързвам с дантелата най-вече, това е свобода. Аз не бях чувала за тази дантела. За първ път видях, когато се записах на курса, бях на 33 години. Нямаше публикации, нямаше информация. Последният възможен курс, който проведе госпожа Величка Радулова в София. Тя е калоферска снаха. За щастие, това за нея е било мисия да го разпространи сред хората
по този начин стигна до мен и стана моя съдба. Така че аз винаги ще съм и благодарна и се старая да направя нещо подобно в моето време за хората, които идват пък след нас. Но за мен дантелата беше винаги дантела на една кука. Както е най-масовия случай в България, всеки казва и ние правим такава, баба ми, майка ми, но на една кука. Особеното тук е в технологията. Тук е такане. Тук нямаме бримчици. Съответно, когато се разплита, не може да дръпнеш конеца и тя да се разплете. Трябва да се разруши в обратния ред с обратните движения. Това е различна технология. Това е Еверест. Това е царицата на дантелите. За мен плетенето е моя втори живот. Този живот, който е цветен, пълен с емоции, с пътешествия, с приятелства. Всяка една картина е някаква съдба. Всяка една носи едно мое преживяване от този момент, от този период на живота ми, от това, което съм видяла. Чисто технически аз търся технически решения, в които досега никой не ги е използвал по този начин. Ето пак стигаме до изкуствата. Аз наистина мога да кажа, че това е една импровизация, т.е. това е джаз. Това е вече когато хората са се научили да работят както се работи, каквито са правилата. Упражнили са се, умръзнало им е да повтарят чужди идеи, вече могат да изразят себе си. Традицията е оцеляла, защото е променяла своето предназначение и своя характер. Няма как да остане съхранена под похлупак. Това би означавало сякаш ние да продължим да ходим с онези вълнени тежки сукмани. Не. И когато Коко Шанел е казала да освободим женското тяло от оковите на дантелата, тя била съвсем права. Да, дантелата е била бяла и черна и акрил, и при нас в Калофер останала бяла, черна и акрил, но по света вече се правят какви ли не шалове, изпълнения, които са художествени картини. Ние, за да привлечем новите и младите, ние трябва да се приспособим към тях. Не трябва да ги караме да правят отново тези модели, които са от преди 100 години. Това, което имаме в Калофер, е безценно, защото ние имаме в същото време корените, училището, което е единствено за България, което е съществува. Има много паралелки в различните стопански училища, но само в Калофер имало училище. Ние имаме запитвания от целия свят дали може да дойдат хора при нас и да изложат това, което правят. Може да стане един жив културен център в нашите дни, защото ние като малка страна носим ентусиазъм, носим неочаквани решения. България беше утвърдена, гласувана и вече официално е страната домакин на следващия конгрес на Международната организация на дантелата на совалки на игла, което значи, че едни около 2000 души в продължение на 2 години ще получават информация за нашата страна, за нашата дантела. И вече след 2 години тук ще дойдат автобуси с хора, вече са ми казали, от Испания, от Франция, от Централна Европа, защото за тях е важно да поддържаме огъня. Виждаме една възможност сега през дантелата да информираме света. Аз разглеждам дантелата като обекта, който свързва хората. Правенето на дантела по-скоро и хората, които правят дантела, са за мен по-важни от самата дантела. Това е съзидание. Това е някакво себеутвърждаване, себеизява. Има хора, които сравняват плетенето с танц, тъй като има едно движение, има стъпки, те са в най-общия случай равномерни, има повторяемост, както е в танца, но разбира се, има и нарушаване на стъпката понякога, забавяне, забързване.
В началото беше желанието да съм запозната с това, за което ми се налага да говоря и да представлявам, тъй като читалището съхранява златния фонд на калоферската дантела и аз като негов председател често ми се налагаше да отговарям. И чисто и просто от тази гледна точка реших да усвоя основните движения и техники, за да съм по-достоверна. Смятаме, че дантелата си заслужава да има свой дом, а не да се помещава временно тук-таме и да бъде показвана само един ден в годината на празника. Човека, който не познава процеса, никога не би оценил. Казва, о да, колко е красиво, ама защо струва толкова много? Ами, ще разбереш, ако се опиташ да го направиш сам. Мога да кажа, че не самата дантела като такава е най-значимото, а подвига на хората, които са успели в онова трудно време да я донесат в Калофер като знание и като способност да я развият и да не повтарят механично чуждите модели, а да развият свой собствен стил. Това е нещо, което е уникално за нашия град и което би могло да допълни културния и историческия живот на града. Града има нужда от повече атракции, за да може хората, които идват, и да остават повече време. Хайде! Хайде! Ей! От идеята за създаване на центъра до неговото отваряне мина точно една календарна година и всичко това вече беше факт. Реално трудностите са забравени. До последно нощта преди откриването редиха се табла, закачаха се дантели и чистихме, правихме, защото естествено, че когато няма средства финансови и се разчита на доброволци, нещата се случват по-бавно и по-трудно, но така, тия сладките неща, които само за нас, които сме го направили, остават хората не ги видяха. Този процес остана скрит, но не сме имали особени трудности, което за мен беше показателно, че това е нещо, което трябва да го има. Виж, ето ги. Така вече става. Така е по-добре. Давай и си караш направо до чак до тук до завоя. Той е основач, не трябва по-късно. Като си изплетеш синджирчетата и стигнем до платното. Ние започнахме с кръжок в читалището, в който имаше 5-6 деца и техните майки се включихме. В смисъл, общо около 12 на човека. И в този формат работихме до пандемията, когато ни се наложи да прекратим редовните занимания. И след това така и повече не успяхме да се върнем към предишния ритъм. И за това си поставихме за цел да сменим формата, защото живота коренно се промени. Решихме да пробваме да поканим деца от училището, ръководството на училището да ни подкрепи. Те ни откликнаха. Аз бях разписала проект към Фонд култура, евентуално за 2 групи по 5-6 деца, ако успеем да съберем, а те се записаха 30 деца, което за нас беше огромна изненада. И до края на кръжока останаха 20. Тоест, много сме доволни. Това е родния град на баща ми. Аз съм наполовина калоферка. Няма как това нещо да не оказва емоционално влияние. От малка мечтата ми е да живея в Калофер и аз живея тук по желание. А иначе практичната страна на нещата е, че не виждам по-хубаво място за да отглеждам децата си и те да растат в една спокойна среда и да имат истинско детство. Намерих моето място в дългото търсене. Една от мечтите ми, това, което винаги съм желала да правя, е да пътувам
извън страната и сега дантелата ми сбъдва тази мечта. Най-много се гордея, че въпреки всичко, 5-та година центъра успява да посреща своите посетители и гости. За мен това наистина е персонално най-важно. Иначе, да, гордея се, че бяхме в Санкт-Петербург, в академията. Гордея се, че сега се върнахме от Словения и представлявахме България на международен конгрес. Гордея се, че след 2025 ще сме домакини на този конгрес и всички тези хора ще дойдат тук. Но това са такива еднократни неща за кампанийни, които ще минат и ще заминат. А ежедневната работа, тя си остава и тя е предизвикателство. Защото пък, ако го няма центъра, всички тези неща увисват. За да бъде дантелата разпознаваема, трябва повече хора да имат досег с нея. Не всеки, който хване совалките, ще стане майстор. Това, както в училище всички рисуват, но не всички стават художници. Въпросът е, че познават изкуството. Това би било за мен успех и ще съм спокойна, че ще има кой да ни последва и вратите, които сега се отварят пред нас, така пътеката да се оттъпква все повече и да стане един сериозен път. Това е нещо като синджир, който е нов вид. Точно вчера го научих. За записването ми казаха в училище. И само като чух дантелата, скочих и се записах. Първо се записах, защото исках да прекарвам много време с майка ми. И след това, след като се записах и вече разбрах, аз съм се записал не защото съм искал да прекарвам повече време с мама, а просто творението на изкуство, това вече ме вдъхнове. В плетенето най-трудното нещо е това да се фокусираш върху нещата. Какво правиш? Иначе всичко се губи. Най-важно в плетенето е да се научи на търпение. Защото не можеш да направиш някакъв огромен модел, да го почнеш да го плетеш, ама да можеш да плетеш и викаш, че си готов. Ама не си. Като вали ми е скучно и вместо да скучая, идвам тук и почвам да плета. Аз знаех, че е женско. Защото дори преди да разбера, че можем да се запишем от училище директно, аз знаех, че е за момичета. Казах се, че просто са го предложили дори и на момчета, но се е струвало много така трудно. А то всъщност хич не е трудно. Даже е забавно. Аз, така да се каже, повече измислям мои модели, а не се привързвам към това, което са правили други. Това, което искам най-много да си сплета, е Богородица. Как ще се справиш? Както се казва, само Бог знае. Първият празник беше много беден, защото решихме да правим празник без средства. Бяхме определили денът калъферската дантела да бъде на Света Богородица, защото жените ходят на черква и когато излезнат от черквата, без да искат, могат да минат да бият калъферската дантела.
Приятно е да чуеш совалка да трака, защото знаеш, че ще излезе нещо красиво. Тайната е на дантелата да си спокоен и да можеш да издържиш дълго време седнал. Търпение. От някога най-много ми липсва плетката, защото ако плета, мога да си така времето усвоя. Сега го губя. Дълбоки старини съм мислила, че ще плета, но изведнъж болестта не признава и старостта. Спрях да плета, когато спрях да виждам. С очите не бях добре и не съм добре още. Защото калоферска дантела, аз когато трябва да плета, трябва да бъде точна, красива и изискана. Първо взимаш сновачи и взимаш от многото совалки две, приплиташ. После следваш и ти приплиташ до края. Слагаш кърпицата, завързваш там, както е плетката, връщаш, пак започваш първите две совалки, следващите до следващия край и пак се връщаш и така. Плетката плътно се казва това, което казах, а когато е ажуро, между плътното се прави една обивка и става дупчица. Дантелата е наистина като магия. Мария Васева е най-възрастната плетачка в Калофер, която въпреки, че вече не вижда дантелата, помни всяко движение и предава нататък уменията си. Дантеленото наследство в града днес се поддържа от над 30 млади и възрастни жени. Всяка година на 15 август Калофер отдава почит на някогашните майсторки и празнува силата на нежността. Idę aleją pełną kwiatów, wokół siebie rozglądam się. Ciebie tu nie ma, a ja nie wiem, czemu opuściłeś mnie. Tutaj śpiewam, ja tu śpiewam o miłości, o tej jedynej, o tej prawdziwej, która jest. Ciebie pragnę mieć, tylko Ciebie chcę, z Tobą tylko być, tylko z Tobą żyć. Z Tobą żyć. Z Tobą.